Станислав Нетков, известен като Стъки, е български боец по ММА, президент на Българската федерация по ММА, политолог и философ. Той започва кариерата си като борец, печелейки национални и международни титли, а през 2005 година става европейски шампион по граплинг. В ММА дебютира през 2006 година и постига 16 победи от 16 мача. 2008 той получава черен колан по BJJ, а през 2009 година побеждава в японските организации Pancrase и Sengoku. През 2011 година записва първата победа на българин в UFC, побеждавайки Луис Кейн. През 2014 година учредява Българската федерация по ММА, която бързо нараства и обединява множество клубове и състезатели. Netkov with the win.